света на необяснимите събития има 3 категории изчезвания. Първата категория обхваща случайните изчезвания. Тези, които се дължат на природни бедствия, нещастни случаи или просто лош късмет, без умисъл, без заговор, просто трагична случайност. Втората категория включва умишлени изчезвания. Хора, които целенасочено са планирани да изчезнат от очите на обществото, да започнат нов живот, да избягат от дългове, да се укрият от закона или просто да оставят миналото зад гърба си. Но съществува и трета, най-смущаваща категория – изчезвания, които остават непроницаеми за логиката, науката и всякакви опити за рационално обяснение. Мистерии, толкова дълбоки и необясними, че дори с напредъка на технологиите, дори с всичките ни съвременни методи за разследване, векове по-късно те продължават да ни смущават със своята неразрешимост. Точно такава е историята, която ще ви разкажа днес. Историята на Оуен Парфит, човек, който не просто изчезна безследно, а се изпари от този свят по начин, който противоречи на всички природни закони, буквално пред очите на своите близки, без да остави и следа от своето съществуване. Англия, средата на 18 век. Годината е 1763, както показват някои исторически документи. Малкото градче Шептън Малет в графство Съмърсет е типично английско селище. Тихо, спокойно и провинциално. Покривите са от слама, улиците са от кълдъръм, а къщите от местен варовик, характерен за архитектурата на региона. В една стара, двоетажна каменна къща на ъгъла на главната улица живее самотник на име Оуен Парфит. Мъж с таинствена репутация и още по-загадъчно минало. Той е бивш моряк, служил във флота на Нейно Величество, а според някои слухове и пират, преплавал всички 7 морета. Миналото му е потънало в много тайни, противоречия и непотвърдени истории за съкровища и кървави битки. Сред съселените си, Оуен е познат като изключителен разказвач на опасни и странни истории за далечни екзотични земи, чудовищни морски бури, жестоки пиратски войни и зловещи предателства. Той често говори за земи отвъд океана, за странни обичаи и ритуали на местни племена, както и за сблъсъци с могъщи свръхестествени сили. Но в днешни дни, след дълги години приключения, Оуен е доста по-различен. Стар, прегърбен, болнав, напълно парализиран. Необяснима болест го е приковала към леглото в последните години от живота му. Той не може нито да ходи, нито дори да стои сам без чужда помощ. Всекидневните му нужди се обслужват от неговата сестра Сузана и съседката госпожа Елизабет Пайпър, които със всеотдайност се грижат за него въпреки трудностите. На 27 юни 1763 година, в един необичайно горещ летен следобед, сестрата на Оуен, Сузана и съседката Елизабет решават да изкарат стареца на дървен стол пред къщата, за да подиша чист въздух и да се порадва на слънцето. Оуен е облечен в нова риза, която Сузана е ушила специално за него. Бяла, памучена, с ръчна бродерия. Жените внимателно го настаняват на стола, като го загръщат с одеяло, въпреки топлото време, тъй като болният старец често усеща студа. След като се уверяват, че е удобно настанен, двете го оставят за малко, за да преберат прането от двора преди наближаващия дъжд, който тъмните облаци в далечината предвещават. Както по-късно свидетелстват и двете, отсъствието им е било точно 12 минути. Не повече. Всъщност, църковният часовник удря 1/4 час, точно когато те излизат от пералното помещение и се връщат към предния двор, но когато излизат отново на улицата, гледката ги кара да изпаднат в пълно недоумение. Столът е празен, а одеялото е сгънато спретнато върху него, сякаш някой нарочно го е поставил там. Оуен го няма. Парализираният, неподвижен старец, който дори не може да държи чаша с вода, е изчезнал безследно. Няма абсолютно никакви следи от борба, без странни звуци, без викове за помощ, без никакви свидетели, въпреки че по това време на деня обикновено улицата е оживена. Особено странно е, че земята наоколо била леко влажна от ситния дъжд, който току-що е започнал да вали, но нямало нито отпечатъци от стъпки, нито следи от влачене или борба. Столът е непокътнат, одеялото идеално сгънато, а наоколо цари пълно спокойствие. Сякаш Оуен Парфит буквално се е изпарил във въздуха, изчезвайки от този свят по начин, който противоречи на всички познати природни закони.
Селото мигновено изпада в неописуема паника и суеверен ужас. Новината за изчезването на парализирания старец се разпространява със скоростта на светлината. Местната полиция е повикана незабавно на мястото, водена от опитния шериф Томас Грексън. Организирано е мащабно претърсване на района, като са формирани отделни групи, които методично обхождат всеки един възможен ъгъл в радиус от 3 мили. Претърсени са всички кладенци и водоеми в района. Всяко мазе, таван и хамбар е проверен. Близките полета, гори и хълмове са обходени многократно от над 50 души доброволци. Съседните села са уведомени, а пътищата са наблюдавани за необичайни пътници. Но въпреки безпрецедентните по мащаб издирвателни действия, продължили повече от 3 седмици, Оуен Парфит така и никога не е намерен. Нито жив, нито мъртъв. Шерифът Грексън докладва пред графството, че случаят е отвъд обяснение с естествени причини, рядко признание от страна на представител на закона. Единствено, почти 70 години по-късно, през 1830-те, по време на изкупни работи за разширяване на църковния двор, е открита странна човешка кост, заровена близо край бившият дом на Парфит. Находката предизвиква вълна от нови спекулации и съживява старата легенда. Но не. След внимателно изследване от местния лекар и няколко специалисти от Лондон се оказва, че костта принадлежи на млада жена, починала преди повече от 100 години. Мистерията остава все така неразрешена. Какво обаче всъщност се е случило с Оуен Парфит? Този въпрос продължава да вълнува изследователи на паранормалното и историци вече повече от 250 години. Една от първите и най-популярни теории, че Оуен всъщност сам е изсценирал изчезването си, преструвайки се на парализиран в продължение на години, чакайки удобен момент да избяга. Привържениците на тази теория посочват, че като бивш моряк или пират, Парфит може да е имал скрити богатства или да е бил преследван от врагове, което би обяснило необходимостта от подобна дългосрочна измама. Други местни жители твърдят, че е напълно възможно Оуен да е бил отвлечен или убит, може би от хора, на които е сторил зло в бурната си младост. Според тази версия, група мъже тихомълком са го отнесли, заличавайки всички следи с невероятна прецизност. А най-дръзките теоретици, включително няколко сериозни изследователи на паранормалното през 19 век, вярват, че може би нещо нечовешко го е отнесло. Спонтанно телепортиране към друго измерение или пък отвличане от същества не от този свят. А защо не и времева дупка в тъканта на реалността? Макар и да звучи фантастично, тези обяснения не могат да бъдат категорично отхвърлени, особено предвид пълната липса на каквито и да било физически доказателства. Според местен разказ пък, дяволът лично е прибрал дълга си. В своите истории Оуен често е споменавал за странни срещи с свръхестествени същества и за договори, сключени по време на морските му пътешествия. Мнозина вярват, че в замяна на невероятните си приключения и оцеляването си при множество опасни ситуации, той е сключил пакт с тъмни сили, които са дошли за да приключат в онзи летен ден. Историята на Оуен Парфит живее и до днес, повече от 2 века и половина след странното му изчезване. Тя, разбира се, е претърпяла множество литературни интерпретации, била е обект на научни дебати и е вдъхновила безброй теории. Като класическа мистерия, тя бива разказана от поколение на поколение, като всяко добавя по нещо към легендата. Писателят Чарлз Харпър я включва в своята книга "Призрачна Англия" от 1894 година. Артър Конан Дойл, създателят на Шерлок Холмс, споменава случая в своите записки за необяснимите мистерии. През 20 век британската телевизия BBC създава документален филм, опитвайки се да реконструира събитията от онзи загадъчен ден. Това е една от най-старите добре документирани мистерии на Англия, съхранена в множество писмени източници, църковни регистри и полицейски доклади. Местната библиотека в Шептън Малет поддържа специална колекция, посветена на случая, която привлича изследователи от целия свят, но е удивителен факт, че и до ден днешен, въпреки модерните технологии, историческите изследвания и криминалистическите реконструкции, абсолютно никой не знае какво всъщност се е случило с този парализиран старец в онзи летен следобед на 1763 година. Мистерията на Оуен Парфит остава една от най-озадачаващите и неразрешими изчезвания в историята на човечеството. А вие как мислите? Дали Оуен наистина е изчезнал от света по необяснимо свръхестествен начин или всичко има
има логично, макар и хитроумно, скрито обяснение. Може би е изценирал собственото си отвличане, или пък наистина е жертва на отмъщение от миналото. А може би има още по-странно обяснение, което не можем дори да си представим. Споделете вашето мнение и теории в коментарите под видеото. И не на последно място, не забравяйте да се абонирате за канала и да натиснете камбанката, ако все още не сте го направили.